искам първо да започна с един поздрав към всички вас, макар че пролетта ни изненада с един бял кухав стек, все пак на всички вас желая първо поздравяване с астрономическата първа пролет. Желая ви все така да сте ветри и не чак толкова променливи в настроението си, както пролетта днес ни изненада. Давам думата на Кристина Георгиева да открие тази дълго очаквана от всички изложба. Пролетен салон 2018. Добър вечер на всички от мен, на всички почитатели, любители и артисти. Радвам се да ви видя отново днес на откриването на пролетта на салон, севлийските художници и художници. Но преди да ви запозная с изложбата, бих искала да тръгна малко по-далеч. Сградата на художествената галерия е може би една от най-красивите сгради в Севлиево. Не случайно тя се превръща и в градска художествена галерия, точно преди 10 години, през 2008. За тези 10 години любители и артисти имат възможността да се насладят и удовлетворят нуждата си от красота и естетичност в иначе забързаното ни ежедневие. Немалко хора идват тук, за да видят какво ново представят местните автори. Извинявам се, като много от тях намират и точния подарък за скъп човек именно тук. В градската галерия се представят артисти от различни сфери на изкуствата, като скулптура, живопис, графика, фотография, приложено изкуство. Годишно тук се откриват над 20 изложби, някои от които самостоятелни, а други като днешната съвместни. Те всички носят духа на времето, в което живеем и от това, в което публиката се вълнува. Три са общите изложби на севлиевските художници и приложници в годината – пролетен, есенен и коледен салон. Салоните за изкуство водят началото си от Париж по инициатива на крал Луи. Думата салон става нарицателно за мястото, където авторите имат възможността си да представят най-новото от своето творчество. Селекцията винаги е била много прецизна и не винаги достатъчно справедлива, ако се върнем назад във времето. Понякога критици са виждали картините като твърде провокативни или скандални за времето си и са били отхвърлени. Така се е сформирал и салона на отхвърлене. Пример за това са платна на Мане, Сезан, Сесле, Ренуар, Писаро, картини, които в днешно време са едни от най-ценните музеи. Казвам това с убеждението, че всичко създадено от художника носи голяма роля и отговорност към бъдещето на изкуството. За щастие, днешно време художника има свободата и възможността да представи себе си така, както смята за най-подходящо. Именно в изложби като днешната, автор има възможност да опознае не само колегите, но дори и самия себе си. В изложбата се включиха над 20 художници и приложници, работещи в различни сфери. Представили са пейзажи, портрети, фотографии, иконопис, керамични съдове, както и абстрактни композиции. И тук възниква въпросът, какво търси художника, на какво се дължи избора му и какви ли преживявания обуславят това, което е създавал. Новият кръгозор, новото светоусещане, нравствените убеждения и възгледите пораждат интерес към много похвати и техники на изпълнение. Изразяването чрез тях води до изразяване на собствена позиция и разбиране за красотата. Това е стремеж към самопознание и самоутвърждаване, към търсене на своето място сред другите. Най-често съдържанието изразява едно или друго емоционално състояние и основното, което наблюдаващия прави, е да потърси отговора. А отговорът, колкото е сложен, толкова е прост. Просто трябва да гледаме, но не набързо, а по-продължително. Да отделим повече внимание на една творба, за да можем да вникнем по-дълбоко в нея, да усетим посланието отправено към нас. На пръв поглед, на фона на лазурното синьо, леко диагонално сякаш притиснати в прегръдка, една до друга оформящи на чупена линия се забелязват малки къщурки. Някои полуразрушени, някои останки, някои още живи, други пълни живот. Сякаш ни показват една история. Историята на живот изпълнен с падение и върхове. Тоновете са приглушени и пастелни, и подсказват една единност на начупената линия, по-скоро се създава асоциация за стълба, водеща към върха.
Дори да не го виждаме, все пак имаме посока. По пътния вятър е обърнал ветропоказателя на там към върха. А всеки знае, че поколение връх е един успех. Спускащите се от къщите стълби, свободни линии, наподобяващи подпори, по-скоро са корени. Корени, пазещи и предаващи родовата памет, родовия опит и знания за живота. В противовес на тях, стремещо се към светлината, расте крехко дървче. Избояли са само няколко издънки, няколко листенца, но и това е достатъчно да се досетим за бъдещото поколение, стъпило здраво и черпещо сили от предците си. То, както винаги, мечтая бързо да постигне всичко, мечтая да полети и знае, че най-бързият полет не е този на птицата, а полетът на мисълта. Летят ли мислите, ще полетим и ние. Полети ли мечтата ни, ще долети и успеха ни. Описах ви една картина от тази изложба. Аз видях всичко това в нея. Разгледайте изложбата, опитайте се и вие да го видите, но първо и открите. Авторите на тези чудесни творби са сред нас, за да не бъде тягостно, няма да ги изборявам, но тук виждаме Димитър, и Боряна, и Христина, и всички автори, които са тук, Дамян. Така че можете да поздравите авторите, разгледайте изложбата, за всеки го има по нещо и всеки един може да хареса нещо, дори и да не си купи. Важното е да запълни нуждата си от красота. Изложбата на Севдивски художници, пролетен салон 2018 е открита. Заповядайте, разгледайте я. И след това, разбира се, нека вдигнем чаша вино за всички, които са тук и за всички българи, които вярват в доброто и ценят красотата. Благодаря ви.